аз съм Пъгей и нали аз такова си смених името. Първият път бях Пъгей, Пъгамер и си бях Стив. И сега като влезах в този сървър и видях, че съм Пъгей и съм Пъгеймър, вижте ме. Аз влезох в мой сървър с някой акаунта. Току-що. Това е малко странно. Нищо. Тук мога да си игра с този истинско скинче. Това е хубаво. Много е гаден просто. Много е гаден. Вижте по-страни. Краката. Леле, готин е много. Много ми е смешно още. И така, това ще бъде втори епизод на Майнкрафт оцелеване! И да, искам да ви кажа нещо за поредицата ми на Терария. Който иска, тези, които гледаха първи епизод, ще ви кажа, че няма да има. Че няма да има клипове повече на нея, защото просто много поредици ми се натрупаха. Терария, Майнкрафт мини игри. Това, кое е друго. Да, 3 поредици не мога да играя. Пък и без друго Терария ми омръзна. И затова спирам да снимам на Терарията, само един епизод съм снимал. И така. Сега бързо трябва да намерим нещо за убиване. Което да ми даде храна. Зомби ли ще е? Какво ще е? Моя зомби най-вероятно ще убия зомби. Защото става нощ. А тук в този байом има само овце. Което започва да ме дразни. Няма дори прасета, нито крави, нищо няма. Ама дупка има. Чакайте. Така. Музиката изключваме. Нормално. Чакай, къде беше това? Видно. Не. Сега като хора няма да се чувствам. Ето. Ще стана ловец на чудовище. Станах. Мри. Ох, ай! Не, две ме атакуват! Сериозно. Не. Май край. Това беше край. Край. Не.
Защо излязох? Не искам да се пада. Но няма да умирам толкова. Тук има крипъри навсекъде. О, зомби с бронята. Аз трябва да ги бия с ръце. Мри! Заек! Мри! Мри! Мри, мри! Така. Добре. Този клип ще го спра тук, защото е този ужасен. Ще го кача като втори епизод и той ще се нарича "Умираме без да спираме". И до скоро!